Няма нищо по-хубаво от лошото време. Някои неща се помнят до живот и никога не се забравят. Отварям речника, за да намеря обяснението на думата командос и чета, че това са специални части в армията за опасни действия при специални условия, а командос е лице от тези специални части. Не се забравя кой си, какъв си и откъде си. И никога не забравяй откъде си тръгнал. За родината славата, а за нас честта. Слава и чест и достоинство. Преминал съм през специализирана система за ръкопашен бой и психофизическа подготовка, включваща и динамична стрелба с различни видове късосебни оръжия. Работил съм с хора с специализирани знания и умения, доказани професионалисти във военното дело, дисциплинирани и отговорни. Много от тях са участвали във военни мисии. Професията и дейностите, с които съм се занимавал години назад, винаги са били рискови и опасни. Асоциацията на повечето хора, когато се спомене думата командос, е за мъже с огромни мускули, навлечени с тактически елеци, въоръжени до зъби, които преминават като валяк през всяко препятствие и според сценаристите на екшън филмите винаги печелят битката и оцеляват. Типажът е интересен, особено за Холивуд, само че действителността е различна и командоса не всеки път оцелява, докато изпълнява специалната задача, за която е изпратен. Факт. Има загинали командоси. Но дали паметта запазва и подвига им и дали ги помнят? Загиналите командоси имат другари. Те имат семейства, имат деца. Сигурно те помнят. Тези хора са герои и паметта за тях трябва да бъде съхранена от обществото.